И така, какво става, хора? Аз съм Рос и продължаваме търсенето на перфектната игра за GSM. Реших да започнем точно от нулата, а именно с играта Hobo Life Business Simulator. Какво ще правим в тази игра? Започваме като бездомник и естествено ще се къпем в богатства. Бори се за успех. Намерете идеалната приятелка. Намерете начин да печелите пари. Дали като туалетта или като хот-дог. Апгрейдете си кашона на имение. И си вземете най-яката кола. Над 1 милион сваления и 4,5 оценка, човек. Ето го нашия човек. Какво искаш да ни кажеш? Какво? Чакай, той иска да ни каже нещо. О, брат, да ми кажеш само какви са ти кодовете в Озон и Ардес. Е, брато, благодаря ти, чек. Ето ги кодовете долу. Излизат в момента в Озон БГ и в Ардес БГ. Всеки път, когато ги ползвате, ми помагате, за което съм ви страшно благодарен. И викам да започваме с тази игра и нека да забогатяваме. Започваме с името на нашия герой, който вече си мечтае за имение, за костюм, за жена, за деца. Е, това е, брат. Ето това е. Какво му трябва на човек, за да е щастлив? Бенедикт Спенсър. Ужасно име. Искам име, което да всява респект у хората. Вмирисаният задник. Иу, така му е прякора. Е, коста, хора, аз съм вирисания задник и съм на 17, а това зад мен е моята каштурка. Както виждате, това е кашона на вирисания задник, той живее до коша за букук и в крайна сметка яде квото яде. Винаги я успихнат, въпреки че тук що са го прибили. Първото нещо, което трябва да видите, нещо, което е страшно важно, е, че времето лети, лети, лети в облаците времето като блага от ергенът. Когато види Викито, оле, направо толкова смило ми става. 31 май, 1 юни, 2 юни, 3, напрежение, натиск. Вижте, имаме 1000 долара, с толкова започваме, 1000 леа. 97,9 щастие, интересен начин за измерването му, но в крайна сметка медитация за 0 леа и 0 стотинки. Бам, 1% щастие. Медитация, бам, 1% щастие. Здравето ни е 96,9% и както виждате, здрав сън ни носи 2%. Здраве! И започваме с първият квест в кавички, да ядем. Отиваме на храната и ще хапаме своята първа безплатна храна, която не знам. Не знам дали е безопасно, но в крайна сметка пък без себе ще умрем. 0 стинки на месец и ние се храним вече от тук нататък. Сега трябва да учим нещо. Преди всичко, учението е много важно. И започваме нощно училище, 105 леа на месец за 2 месеца, т.е. 210 леа даваме общо. Нека да сменим този кашон с нещо по-добро. Друг кашон, човек. Имаме си покрив вече над главата като хората и също имаме топлина 75 лея на месец. И ето първото предложение за работа. Ето тук, дами господа, тойлет клидър, чистач на кинефи 125 лея на месец. А, така, брато. Поканил съм своя шеф на вечеря и всичко е струвало 22 лея и 50 стотинки. Моля? Аз бях безработен. Втората работа е тестов субект на лекарства. Трябват стари дрехи, ако искаме да се занимаваме с това нещо. И също така да имаме стаж като чистач на туалети за 3 месеца. Страхотна работа, дами господа. Вече имаме 125 лева на месец и 75 лева разходи, което означава 50 лева отгоре на месец. Така че отиваме в казиното. Най-разумното нещо. Залагаме половината от нашата печалба. Ето е тука. Аре, загубихме ги, точно така се прави. Щом не ви върви там 100%, ще ви провърви и тука. Чакайте, на стоковия пазар. Ей, сега ще ви покажа, аз съм много добър в тези работи, още 50 лея. А не, 25, чакайте, малко бързумни да бъдем. Купуваме акции и чакаме да отидат нагоре. Е така, е сега ще станат работи, хора, е сега. Знам, че сме на минус 2 лея, минус 1, 0, минус 1. Е сега, хора, е сега. Декември е направо, сега това ще отиде, да не ви казвам къде. Лев и 10. Аре, бе. Ужас. 4 долара отгоре. 5 долара отгоре. Давай. А, така, 7 лева отгоре. Даре, пак казах долара. Така, няма че не. Ние не трябват дрехи, нали? Така казахме. 15 лева на месец, човек. Аз не ползвам 15 лева на месец. В смисъл, той какво ги правите с дрехи, че да ги къса постоянно? И така, вече сме субект. Ще тестваме лекарства, страничните ефекти, които ги четете в листовката, са от хора като мен, да знаете. Аз съм този човек. Така че ако има някакви странични ефекти, ще ви...
Добре, няма го правя това. А, миячата чини, като мечтаната работа на всеки българин в чужбина. Трябват ми 3 месеца като субект на унези лекарства. И о, мале, пишете го, пишете го в листовката, възможно е диария. Продължаваме. Вторият сертификат е за автомонтьор, за механик, 350 лева месечно трябва да дам за 6 месеца, 2100 лева, абсурд. И така, нека да видим, докато тече времето безмилостно жестоко, можем да си вземем куче за 125 лева месечно, можем да си купим приятел за 650 лева месечно, вау, страхотно. И приятелка за 1000 лева месечно, ами така, или кола, или приятелка, няма как. Нова работа, мияч на чини, еее! Да видим следващото стъпало. Още 3 месеца можем да бъдем вече на бензиностанцията. Щом той може, щом вирисения затих може, всеки може. Това са превозните средства, като виждате втора ръка колело за 1500 лева. Те в OLX ли ги продават тези колела, бе, човек. Обаче като го купим, ще ни струва по 40 лева месечно, така че трябва да внимаваме. Какво друго да правим, човек? Аз не знам какво да правя в момента, просто чакам. Печелим по 100 лева отгоре на месец и това е. Естествено, отиваме на казиното, брат. Даваме 10 тука. Даваме 10 тука. Печеля ли? Не печеля. Майко. Ето, сега пак ще стане, ще стане. Нали знаете? То просто не ви върви. Кво става, брат? Добре, последен път с петички. Тук ще спечеля вече. Еее! Загубих 40 и спечелих 5. Вау. Така, 21 юли е. Време е да стане бензинаджи. Дами и господа, готово. Така, и вече, гледай какво става, брат, 125 лева отгоре. Нека да видим, за да станем хот-дог промоутър, ще ни трябва други неща обаче. За 200 и през това, много тъпо, човек, за 35 долара отгоре ние ще трябва да купим неща, които са страшно скъпи. В смисъл, тук са 125, аз съм на минус. Ето, то къв е списала така. Добре, айде, ще прастем тук 75 лева, дами и господа, и купуваме стока, и чакаме да отиде на 1,10. Да, естествено. Естествено. Да. 5 месеца по-късно. Ай, сега ще станат работите. О, да. О, да, бейби. Гледай какво ста. Оцелихме джакпота. Гледай, гледай какво ста. Октомври месец, 40 долара плюс всичките пари от казиното ще ги върнем. Оп, чакай, че тук почнаха да падат много. Трите месеца минаха, започваме да сменим обстановката. Отиваме на лагера за 75 лева отгоре. Найем. Бум. Останаха ни още 50. Отиваме, взимаме street style clothes. Гледай какво става, брат, секта. Обръста брадата, премахна там кръгове, мръгове, всичко е окей, човек. И ни остана единствено да вземаме hot dogs. Сега проблема с hot dogs е, че ще ни отнемат по 150 лева месечно. Тоест ние ще сме на минус 150 всеки месец. При положение за 35 лева отгоре, т.е. ще сме на 125 надолу, не 115 лева надолу всеки месец, което е много тъпо като замислиш. Ама какво се прави? Трябва да прогресираме. Ето ги хот дозите, 150, гати хот дозите, човек. Айде, вече сме промоутъри и вече обаче сме на минус 115 лева месечно, така че за следващата работа, която е голям скок между другото, виждате? Раздосваща храна Foodpanda. Поръчай сега с Foodpanda. Виждате, ще изчакам 3 месеца да минат и ще трябва да си купим колело. Горе-долу е това. Мисля си, да, само това е, човек. Само колелото, което не е ефтино, както видяхме преди малко. 1 март е и вече минаха 3 месеца, така че от тук нататък мога да купя това колело. Готово. Айде, айде. Готово и вече отиваме. Yes! Yes! Вече сме раздосвачи на храна с 625 лева, минимална заплата. Така, и вече сме на плюс 225 лева на месец, което е страхотно, между другото. И от тук нататък какво правим? Чакаме за тази странична работа. А, мога да я пачкам. Само, че ми трябва някой друг. Трябва ми дуд. Тоест, това не мога да го правя в момента. Не. За да имам асистент, ще ми трябва да си купя приятел. Как ти да звучи? Малко странно звучи, но за да си купя първо приятел, ми трябва 650 лева месечно. И защо трябва да се плащам за приятеля с месечно?
Уау, впечатляващо. Нашия човек е тъжен, защото иска кученце. Ау! Айде да му дарем едно кученце. Готово. Вече си имаме приятел. Купих си куче. Впечатляващо. Впечатляващо. Но от тук нататък я. Да, взимаме парите. Това куче, какво се прави. Мисля, приключвам тук все пак, защото в крайна сметка, ако ви хареса, ще продължим с тази игра. Към този момент печеля около 95 лева на месец. Но не знам как ще успея изобщо да се преборя с тази игра, тъй като впечатляваща е механиката. Така че, до следващия път, хора, и бъдете здрави!